навънка, излез си навънка с камерата. Излез си навънка с камерата, не искам да го снимам. Този Мерцедес с какви пари е купен? Излез си навънка, ще ви ударя камерата. Излез си навънка. Този Мерцедес с пари на църквата ли е купен? Аз имам 35 години стаж. Знаете ли? 35 години стаж имам. Духовник може ли да кара такава кола? Що не мога да карам? Този отец е игуменът на втория по големина манастир в България, Бачковската света обител. Единствено расото и Златният кръст издават, че е духовник, а не богат бизнесмен. Срещнахме отец Борис не в Божия храм, а в чисто нов Мерцедес С-класа. След скандала с заклемяването на пророчицата Ванга и на учителя Петър Дънов като магиосници, решихме да обиколим храмове в страната и да проверим какво работят свещениците ни, на какво ни учат и дали самите те спазват Божиите закони, които проповядват. Оказа се, че вместо свещеници срещнахме бизнесмени в Расо. Вчера в темата на ново ви показахме печелившият бизнес със смъртта и мъката на опечалените, в който участват свещеници. Отец Антон, искаме да ви питаме, вие занимавате ли се с частен бизнес? Защо се занимавате с мен? А вие занимавате ли се с частен бизнес? Това няма никакво значение. Има голямо значение, защото като духовник уставът на православната църква ви забранява да се занимавате с частен бизнес. Не се занимавам. В момента лъжете. Не. Може ли да ме? В момента лъжете, а това е една от 10 Божи заповеди. Не дейте се занимавате с мен. Ден по-рано. Къде трябва да го погребеме? В Костенец. Вие в агенция обаждахте ли си погребална? Не сме. Вижте сега, къде се намирате вие? Аз ще пратя тогава Васка с катефалката да дойде да се разберете. С мен работа ще свършим и после, не е проблем това. Вие взимате пари за изкопаване на гробно място. Не е моя работа. Това е услуга, която трябва да е безплатна, тъй като общината плаща. Хора, не ме занимайте с такива неща. Знаете ли какво гласи 8-та Божа заповед? Знам какво гласи. Не мога да ви дам никакво сега. Обяснете ни за таксите, които се събират за изкопаване на гробно място. Никакви такси не се събират никакви такси. 85 лева, това е факт. Ме намира. Повторихме същия експеримент и с другия поп в църквата. Вие участвате ли в погребалния бизнес? Не. Във вашия случай погребалната агенция е на името на сина ви. Вие помагате ли му в този бизнес? Не, тя е агенцията на сина ми. Какво да му помагам? Дейностите, които предлага една погребална агенция, участвате ли? Не. Нарушили и този свещеник една от 10 Божи заповеди, оставяме на вас сами да прецените. Ние искахме да стане погребението тук. Да. Кога трябва да го докараме? Когато кажеш, че тогава ще докара. В същия ден, който се докара, за да не се натоварите психически, може същия ден да се погребе. Всички гробари, това тези неща ще ги организираме. Ковчези и всичко останало. Абсолютно има сина, там където сега ще отидете. Има избор. А там кой да търсим? Там е Иван. Това е сина ми. Фактически е там. Той ще ви покаже списък. Докато тези свещеници отричат да са и бизнесмени, техни колеги с по-висок сан живеят като такива и демонстрират висок стандарт на живот. Игуменът на Бачковския манастир, отец Борис, е обособил специални гаражи за скъпите си автомобили. Най-новата му придобивка е този последен модел лимузина, чиято пазарна цена според екстрите достига до 200 000 лева. Допустимо ли е подобно поведение от духовник, който проповядва смирение и любов? Преценете сами. Излез си навънка. Ще ви ударя камерата. Излез си навънка. Мръсници. След като Божият служител ни нарече мръсници, дума, която се използва в уличния жаргон, но не и в църковното слово, се затвори в покоите си. Тази сцена се разигра пред десетки миряни, дошли да се помолят светата обител. Не може такива скъпи коли, като Мерцедес за 50-60 хиляди лева нагоре, да карат такива хора. Не знам. Бизнесмените не могат да си позволят такива коли, какво става за свещеници. Не знам по какъв начин са ги добили тези пари. То вече не е църква, според мен. Свещениците трябва да си нормални свещеници, нали? Точно това е религията. Тоест, тези всичките материални неща не трябва да бъдат, но явно те ги правят. Което не трябва да е така. Използват парите, които се дават за манастирите и за църквите, за
си купат тези лимузини, което не е редно. В същото време да проповядват, нали, начин на живот, който се води в манастирите и в църквите. Защо не ви пуснат да влезете да видите за какво става въпрос? Климатиците, кухници. Ресторант 3 звезди, 5 звезди е отзад. Не е редно, когато човек се изповядва, да му вземе 10 лева. Тук е специално много комерциално място. Тази сграда от среща, прилича ли ви на манастир? Не. На какво ви прилича? С тези гаражи, на какво ви прилича? По-скоро бих казал на някакво жилище, може. На вила? На вила, да. Вътре са лимузините на дядо Борис, игумена на Бачковския манастир. На вас как ви се струва този двоен стандарт? Двоен стандарт, манастири събират много пари. В Бачковския манастир почти всички услуги са платени. От паркинга за автомобили до таксата за изповед. Тук дори тоалетната е платена. В манастира има ресторант, но дошлият полицай и частната охрана на игумена не ни допусна вътре. Ако е с техни пари е редно, ако са с народни пари не е редно. Значи народа си дава парите тук в светата обител. Те ако не я влагат за нещо друго или да подпомогнат ходят болни, страдащи хора, ако не им помогнат, а си правят за тяхно удоволствие, значи не е редно. По-хубаво да отидат парите да се направят стенописи, да се изчистят. Тук е много хубави стенописи, ма кой ги вижда? Няма пари за реставрация на стенописто, няма пари за Мерцедес. Да, точно. Не с една, а с кортеж от лимузини се придвижва в епархията си и Пловдивският митрополит. Името на митрополит Николай попадна в публичното пространство, след като беше заснет по време на проповед да благославя миряните с скъпо украшение на ръката си златен часовник. Според публикации в медиите, цената на часовници от тази известна марка възлиза на десетки хиляди левове. Митрополит Николай се прочу и с някои свои изказвания. Според него трагедията в Охридското езеро, при която загинаха 15 българи, е Божие наказание заради концерта на Мадона в София. Преди дни митрополитът нарече Ванга феномен на сатаната. След като слезе от кортежа си от 2 лимузини и джип за близо 200 хиляди лева и трите с еднакви цифри в регистрационния си номер, дядо Николай изнесе проповед пред копие от чудотворната икона на Света Богородица в Пазарджик и призова вярващите да не се подават на съблазни. Въздържайки се от услаждане, от греховни мисли и дела, се издигаме духовно, за да се доближим до Бога. Врагът на нашето спасение обаче не дреме и не спи. Изостря и нажежава своите стрели на изкушения и съблазни. Толкова лесно се поддаваме на изкушенията, на внушенията на дявола. Материалното не бива да е самоцел в нашия живот. Човека, докато живее на този свят, не е само от душа. Той има и тяло, за което трябва да се грижи. Но преобладаващите грижи да бъдат за душата, защото тя е вечна. Тя се стреми към вечния живот в Царството Небесно. Но вие говорите за духовното, в същото време имате отношение към материалното. Ние забелязахме, че дойдохте с скъпи автомобили. Да. Те ваши ли са, на църквата ли са? Те са автомобили на църквата. Вие това ли забелязахте от моето посещение? Те са на Българската православна църква, на Пловдивската света митрополия. Те не са мои. Те са за ползване от Пловдивския митрополит, за да мога спокойно да отида да свърша работа до най-отдалечените кътчета на най-голямата в България българска православна епархия, каквато е Пловдивската. Мисля, че те са подарък от един пловдивски бизнесмен. Това вярно ли е? Друго духовно не можете ли да ме попитате? Това ли се сещате? Да разберем дали
проверите. има двоен стандарт, когато вие говорите за духовното, в същото време се движат с скъпи можете автомобили, да има ли двоен направите стандарт? журналистическо разследване и да проверите откъде са автомобилите на Пловдивската митрополия. Съжалявам, че в днешната духовна богослужба вие това ме питате. Не можете да се досетите за някакъв духовен въпрос, който е съществено значение. Питайте за вярата, да ви кажа. Вие питате за автомобилите. Пеша ли да тръгна? Искаме да разберем дали има двоен стандарт по отношение на вашата вяра. Когато говорим за изкушение, вие как го разбирате? Борим се всички. Аз не съм светец. Боря се с съблазните, с изкушенията. Моля се на Бога да ми даде благодат и сили. Да помогне и на другите в епархията ми да се преборят с съблазните. Вие как бихте искала? Пеша да тръгне из епархията или с каруца? От устата на тези Божии служители би трябвало да слушаме Божието Слово. Вместо с молитва, един от свещениците ни отговори с ругатня. Благодаря ви. Журналистка всезнайка, пикла.